Милият, аз съм Петър Геймър и това е 13 епизод на Clash of Clans. И защо съм в света на таковата на отново в началото, тази поредица се прекратява отново в началото. Надявам се да ви хареса докъде стигнах. На компютъра нямах акаунт, изтрих и си бе да искам Clash of Clans и като нямах акаунт си го изгубих. Затова ще продължаваме ето така. И да, много съжалявам. Искам да ми кажете в кой клан сте, да дойда. Я? Я да се върна стария клан. Добре, къде е? Добре. Това ще така, ще направим ето така в английски ще го напишем. Се сбъркаме. Този. Колида, Релда, само. Съжалявам. Не познавате моите изобщо. Но, разгледа се са клан като едно безумно. И да джойним. Джойн. Като да го направим на нов ред. Вижте как се го отдолу падне. Няма да имам клан. Чакай 6 килора беге. Който знае това един мой става клан. Това е, може би няма да има клан. Това е глупости. И да, там гол 4. Там гол 4. Това ще излага. Това на хиляда не ми е да се отключи. Къде е това? Ще ми е трудно да потърся тези хиляди, ама все едно. Потърсим да потърсим. Бахме съм тук за еликсира. Тотал хубаво петица и то ръчната. Хиляди.
бе. Ти разбереш на 10 000 или над. С това ми кажи някой план да вляза, в който сте вие. Че ми трябва някакъв план. Защото... просто ми е по-приятно. Има шанс. Много шанс. Да изкарам конта. Еми... Така се да кончите бърберите да се отклоняват. Не се отклонявате. Добре, че не получи към нещо, ще се стане голям фейл. Той пък си е прав. Почти 100%. Да, е. Това не може да е точно. Това е близко давно година. Това просто ми каза. Така да ми само трябваше да ви кажа. Имах идея да стигна от същата база, със същите герои, със същото определението, но да съм там още всичките, но ще отнеме много време, а вие не искате да чакате сигурно. Като така съм пуснал втора, защото трябва фармия за голд и то здраво. Ще виждате колко трудно става и като се търся все хабя голд. Защото имам вече 335 джема. Скоро ще вземем новия билдър, защото билдър е едно от най-важните неща в Clash of Clans. И трябва по-скоро да се вземем. Това са билдър пак. За 9 лева мога да печеля 500 джема и безплатен билдър. И така като събера 500 от тези, които имал, ще мога да се взема четвърти. Но аз да правя, аз купувам тези пакове и да се развивал. Така, колко арчера остаха? 10, ще изчакаме. Вижте всичкото празно. Скоро навлизам в Silver Team. Чаем аз инфо. Не се чудя защо съм пуснал там холо преди да минута готова. Това е един ден. Какво? Той чука нещо. Добре. И пусна съм, защото има 5-6 часа, то е един ден, затова тя ще е готова преди там холо да го свърши във времето. Една-две. Не съм видял. Оле. Знаете ли, че се прецаках? Дай нещо след като тази мина се махне, защото тя се махнати. То на всеки лева палка
се дигат по... До този долу са до 6, да, по 2 пъти, по 2 левела се дигат, на трети са до 6 и после да. Да се следващата. После на четвърти се дигат до 8. И то до 6 става хубаво, вече сега нужда ще се махнали до 12 лева. Сигурно.